Здравей, YouTube, аз съм Gold Gamer. Днес играя GTA Vice City Burn. Тук започва историята. Дали да я пусна, ще я пропусна. Играта ми на бъл, можех да я разбера. Но това не е интересно. Затова да гледаме. Още надписи, още субтитри. Махай са. Тук просто сега ще играя 10 минути, колкото да запълня свободното време. И... чакай, да. Аз искам пък да карам мотор, защото съм пич. Трябва да отидем... Добре, трябва да отидем на розовото квадратче. И ще отидем на розовото квадратче. Което е ей там. Виждате ли го? Виждате го? Няма как да го виждате. Ура! Заборих лампата. Къде ми тръгна мотора? Добре, нищо не е станало. Къде ли ще ходи? Опа, бягай бе. Бягай. Чакай. Здрасти. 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 Дъкни се на мене, да. Какво прави този? Мини през входа на Ocean View. Където Ocean View? Здрасти, Ocean View. Пише океан View. Така. Да, за да мине розовия маркер. Отивам на розовия маркер. Здрасти, розов маркер. Аз се кашна по столче. И ще го ускоря. Добре. Пуснахме го. Нека ще поиграем още малко. Отиваме на това английско, което е долу в левия ъгъл. Пак сега горе в десния. Добре. Да, много яко. Виж. Как можех да легна. Добре. Отиваме на английско. Гледай я. Това беше жена, сигурен съм. Отиваме на английското горе в левия ъгъл. Английско, къде си? Английско, къде си? Няма да пия. Не мога да пия. Английското е тук. Мали... Мотора ми се обърна. Щупил го. Дълно съм го щупил. Пак го махам. Тот не ми се чака. Има време. 10 минути. Отиваме да сменим дрехите. Какво? Що му гониш? Полицията му гони. И се пусна едно много яко радио. Давай радио. Давай радио. Мали, лагна, щях да сгада жената. Полиция, не ми го моля ти, ще смени дрехите. Мотора на заден план. Мале, хубав мотор, виж го. Плаче си да го взема, нали? Съгласен ли си с мене? Плаче си да го взема, като виж как е хубав. Моторът, той е мой. Какво стана тук? Това защо застана там? Здрасти, пич. Здрасти, хора. Мадама. Пиу. Маленько направих. Добре. Шипчак. Ето това ще караме. Къде сме? Не знам дали успяхме.
Не знам дали успяхте да прочетете какво изписа Ей сега в началото, когато взех дъщерята на полковника. Аз не съм блъскал човек, не съм била. Мале. Що сме обърнали, добре. Айде, слизай. Айде, слизай. Защо бе? Чакай. Върста бе. Гледай. Його. Опа. Гледай сега. Виж беше ето като мене. Гледай колко бързо тръгна. Така. Мисията успешно. Мисията успешно. Добре. Улични дрехи, докарани до... Чакай да взимам моето кола, ще ми е страшно, че има полиция. Къде са тези? Отивам при Ocean Beach. Мале. Абе, дръпни се, бе, ще гръмни колата ми. Тази кола. Този говори глупости. Тук ще му щупя колата си. Защото му обиди с обидна дума. Бум. Мале, за мога да разказа полицая. Добре, че скочи. Ще му щупя колата. Гръмни. Оп, влизам вътре, какво ще правя? Тази игра се забързва все повече и повече, когато стигате по-напред и мисля тази игра да я правя поредица, защото ми кепи. Айде, вземи този мотор. Добре. Взех решение, ще правя тази игра на поредица. Няма да ви питам искате ли, не искате ли, ще я правя. Защото аз искам. Ще се правя поредица в тази игра. Аз за сега тръгнах, без да знам къде трябва да ходя. Здрасти, кола. Те. И ще отидем на това розовото. Мале. Отиваме. Ще карам по пътя. Минах на червено, браво на мене. Аз съм депото, нали? Какво прави този? Защо ме блъсна? Аз къде отидох? Много надалече. Чакай, гледам. Не съм запарил полицая. Чичко полицай, добре, нали? Чичко полицай. Не знам дали ме чува чичко полицай, но добре. Намерих го. Добре, пишете в коментарите. Искате ли да направя тази игра на поредица? Не искате ли? Харесате клипа? Абонирайте се за мене. И клипа свърши след малко. Само да вляза вътре. И абонирайте се за мене. Харесате клипа. Коментирайте на какви игри да играя. Дали ви харесва играта. Искате ли да я продължа? И... Чакай да спръгне и... Още не е чао. И